Nestle е спонсор за 13-та поредна година на Национални дни на кариерата и това партньорство се утвърди през годините. Вашия щанд е директно срещу нашия на Job Tiger и виждам, че тук идват много млади хора, които задават въпроси, интересуват се, подават CV-та. Разкажи ми, моля те, накратко как изглежда през твоя поглед събитието до момента. Ами, това, което ми прави впечатление е, че наистина към нас има доста така голям интерес, тъй като ние сме компания, която е световен лидер в областта си. Относно събитието, считам, че всичко е доста добре организирано, за което ви поздравявам. И наистина се надявам да продължим да провеждаме тези събития, тъй като тук, освен това, че е полезно за нас като работодател и намираме своите кандидати, мисля, че също така даваме ценни насоки като партньори относно успешното изградяване на автобиографии, мотивационни писма, които са наистина полезно като информация за самите кандидати. С какви въпроси по тези теми идват най-често хората? Помагаме с ценни насоки и съвети относно успешното изграждане на една автобиография и това, което кандидатите най-често питат, те идват с принтирани автобиографии и задават въпроси, нали, добре ли е подредена, мога ли да подобря нещо, какво трябва да включа в мотивационното писмо. А това е така нещо изключително ключово и важно за младите хора, които си търсят стажове и нямат опит. Тяхните автобиографии са по-бедни от гледна точка на опит и е хубаво с мотивационно писмо да ни убедят как да разчитаме на тях и защо да изберем тях. Тъй като живеем в електронни времена, предполагам, че има въпроси свързани с LinkedIn профила, с въобще цялостното електронно присъствие. Да, като това, което ние направихме специално за тези теми, свързани с електронните мрежи, имаме различни статии от сорта на как трябва да изглежда вашия LinkedIn профил, за какво служи, какво е дигитален отпечатък, кои сайтове по-скоро да използват, тези, които са насочени към кариерно развитие, към по-стриктно свързани с работната среда и бизнес средата. Ти си HR към фабриката в София. Какви кадри издирваш в момента? Ами в момента имаме доста така отворени позиции, като там, където срещам най-често предизвикателства е в инженерната сфера. Изцяло машинни инженери, автоматизация и това, което ми прави впечатление е, че повечето кандидати не знаят, че във фабриката имаме такъв отдел, който всъщност има нужда от такива кадри. Технически кадри, които са завършили специалности, свързани с поддръжка, с електро- и автоматизация. Просто наистина има липса на такива кадри. И това е най-често срещаното предизвикателство за мен. Освен такива позиции в техническия ни отдел, имаме различни стажантски позиции в всеки един отдел на компанията, тъй като компания влагаме доста в нови стажантски програми. С какво привличате като работодател тези млади хора? Защото действително предизвикателството да се намерят добри инженерни кадри не е малко в България. Ами, на първо място за Nestle като компания гордеем се с това, че влагаме страшно много в развитието на нашите служители. Тоест, лично за мен това е на първо място. Аз съм започнала в компанията като стажант и тя не е спряла да влага в мен от гледна точка на обучение. Освен обученията, има така, както всички кандидати тук очакват и предполагат, има бенефит, социални придобивки, които са плюс към допълнителното заплащане и различни възможности за развитие, както на постоянна позиция, така и в други отдели, в други сфери. Просто наистина Nestle една международна компания, която дава изключително много шансове за младите хора и развива своите кадри. И за финал, на база на професионалния ти опит и на двата дена наблюдения сред моите хора тук, какъв съвет би дала към тези хора, които сега стартират кариерата си и търсят кариерна реализация? Какво могат да подобрят и кое е най-важното, което могат да направят така, че да постигнат успех? Ами това, което бих искала да ги посъветвам, както вчера дискутирахме на отворената дискусия, да бъдат малко проактивни, да се свързват с работодателите, с които искат да имат взаимоотношения, да проучват малко повече компаниите и да отделят повече време на подготовката за интервю, тъй като тя е ключовия фактор за успех. И след като осигурят достатъчно време за подготовка и проучат компанията, без съмнение ще имат успех.
Много благодаря за отделеното време и за ценните препоръки и се надявам, че ще разговаряме отново след точно една година. Аз също благодаря.